Уважаеми господин президент на Република България, уважаеми народни представители, скъпи кметове на общини, председатели на общински съвети, ваши превъзходителства, уважаеми съграждани и гости на Казанлък, има нещо невероятно в нашия Казанлък. И то се дължи на благоуханието на българската маслодайна роза и на усещането за вечност. Вече 111 години празникът на розата прави това усещане все по-силно и все по-уникално. Преди 111 години нашите предци създават празник на красотата, на цветето и на бъдещето на своя град. В една светосвобожденска България, в която всеки мисли за оцеляването, нашите предци са дълновидни и мислят за бъдещата красота и благоденствие на своя град. Вече 111 години ние сме наследници на тази традиция, превърнала се в традиция на България, защото ние не честваме само розата, но честваме националния символ на България. И заслуга за това имат нашите предшественици, розопроизводителите, розовите търговци, които разнасят славата на България и розовото масло в целия свят. Рода Папазови, рода Шипкови, Орозови, които доказват, че Казанлък, розата, маслото, всичко това е уникално за света. Уважаеми дами и господа, тази година 111-те празници на розата в Казанлък минават и под наслова на една мечта. Мечтата на нашия почетен гражданин, скулптора Доко Доко. Да направим така, че неговото завещание, скулптурата Японката, да се превърне в един хубав символ, приемственост с трагиката, отново негова скулптура тук в Казанлък. Надявам се всички ние да сме щедри и да можем да сбъднем тази година мечтата на Доко. Уважаеми дами и господа, тази година избрахме своята 46-та царица Роза. Тя ще дефилира пред вас, за да ви покаже, че този град има своето красиво бъдеще. И той е уникален с хората, които го правят богат. Изключително напредничеви хора, които мислят и за развитието му, и за създаването на Казанлък като център на България, но не само като географско понятие, а като желана туристическа дестинация, като столица на културни събития, които са уникални за България. Нека ние, казанлъчани, съхраним традицията и предадем на децата си достойно, с гордост и с уважение. А нашите гости нека всеки път преоткриват магията на Казанлък със собствените си очи. Честит 111-ти празник на розата в Казанлък! Думата има господин Росен Плевнелиев, президент на Република България. Уважаема госпожо кмет, уважаема госпожо областен управител, уважаеми народни представители, ваши превъзходителства, скъпи жители и гости на град Казанлък. Благодаря за възможността да отпразнуваме заедно един от най-цветните и красиви празници в годината. Празника на българската роза и розопроизводители. Колко вълнуващо за всички нас е да сме в сърцето на Розовата долина и да присъстваме на розобера и розоваренето.
да участваме в празничното шествие и да се насладим на ритуалите, отдаващи почет на красотата. Красота вдъхновила едни от най-големите български творци Дечко Узунов и Петко Стайнов, родени тук в Казанлък. Розата е възпята от древните поети като царица на цветята, емблема на любовта, красотата и плодородието. Розите по нашите земи имат хилядолетна история. Първите писмени сведения за отглеждането им черпим от древните гърци. В тракийските провинции на Римската империя са отглеждали различни видове рози, а не една от тях е носила името тракийска. Намерените днес бронзови монети и стенописите, изобразяващи рози, свидетелстват, че тракийската цивилизация по поречието на Тунджа е познавала и почитала розата преди повече от 2000 години. Гордеем се, че това най-популярно обичано цвете символизира България по света. България – страната на розата. За популяризирането на родината ни като страна на розата са работили стотици бележити българи от Възраждането до днес. Пример за това има Дончо Папазов, който в далечната 1820 година отваря в Казанлък първата розотърговска къща. Произвеждането в нея казанлъшко розово масло печели редица златни отличия на изложение в Европа, чак по Съединените щати. Своя пример дава един от най-уличените български писатели, Алеко Константинов, който разказва историята на българската роза и розовото масло в произведението си. По негово време то се изнася по целия свят, а Алеко го описва като високостойностен продукт на цената на злата. Днес в розовата долина се произвежда около 70% от розовото масло в света. Това е наша запазена марка, наша пазарна ниша и ние трябва да надградим постигнатото до момента. Задължителните усилия на всички дават резултати днес и аз вярвам, че ще постигнем още по-големи успехи в бъдеще. Бих искал да изразя своята благодарност към посланника на Япония у нас за традиционната му награда, която дава възможност на носителката на титлата царица Роза да вземе участие в празника на розата в Шокоян. Сърдечно благодаря за усилията, които японската страна полага за популяризиране и насърчаване на износа на българските розови продукти на изток. Нека благодарим на множеството доброволци, които помагат за реализацията на днешния фестивал, посвещават време и енергия, за да допринесат за развитието на своя любим град. Да изкажем признателност към ръководството на община Казанлък за усърдната работа и постигнатите високи резултати. Вярвам, че със съвместните усилия на местните и централните власти, розопроизводството има потенциал да разшири своите пазарни позиции. Съществена е ролята на Института по розата и етерно масовите култури в Казанлък, който без държавна подкрепа ще загуби позициите си на основен център за научно-изследователска и приложна дейност, такъв стратегически важен за България отрасъл. Развитието на този сектор ни дава и уникална възможност да насърчим развитието на културния туризъм в региона и да развием неговия потенциал. Нека ви припомня думите на американския журналист Хесел Тилтман, който в началото на 20 век описва пътуването си в долината на розите като, цитирам, най-романтичното пътешествие в Европа. Това е посочено от Бога място. Има особено очарование, богата хилядолетна история, здравословен климат, леповита вода, благоуханни цветя и автентична кухня. Това е истинско национално богатство за България, повод за самочувствие и гордост на всички нас. Поздравявам ви още веднъж с този красив фестивал, който носи радост, положителни емоции и оставя скъп спомен за всеки един от нас. Честит празник! Днес сред нас са още представители на правителството на Република България, народни представители, представители на министерства, представители на дипломатическия корпус, акредитирани в Република
държавни агенции и институции, представители на областна администрация Стара Загора, кметове на общини от страната. Our guests are also representatives of the government of the Republic of Bulgaria, members of parliament, ministry representatives, representatives of the diplomatic corps of the Republic of Bulgaria.